Здравейте, ще ви представя схема на глюконеогенеза. Първо, кога се извършва глюконеогенеза? Тя се извършва в условия на гладуване повече от 18-24 часа. Но как се поддържа глюкозата в кръвта? Как се поддържа кръвнозахарното ниво? Има три начина за това. Първият механизъм е от храненето. Тоест, ежедневно ние поддържаме глюкозата в кръвта чрез въглехидратна храна. Когато обаче се удължи интервала на храненето, който в биохимията се нарича гладуване, интервалите между храненията, особено нощния сън, който е най-дългият интервал, тогава се включва втори вариант на поддържане на кръвнозахарно ниво, чрез разграждане на чернодробния гликоген. Това става с основен регулаторен ензим гликоген фосфорилаза. Когато обаче се изчерпи гликогена и някъде се счита, че около 6-7 часа започва вече глюконеогенеза, то на 24-я час вече е на 100% глюконеогенеза. Тя използва невъглехидратни източници, за да можем ние сами да си образуваме глюкоза. Това е глюконеогенезата. Да, ние можем самички да си образуваме глюкоза. Това става с някои гликогенни аминокиселини, като някои от тези, които са посочени на схемата, и други. Също така част от смесените също могат да дадат своя скелет, за да се получат различни метаболити от цикъл на Кребс или пируват, които да дадат оксалацетат. Оксалацетат. Също много голям източник на невъглехидратен за синтеза на глюкоза, това е лактата, който пристига от милиони еритроцити, от мускулите в анаеробни условия също така и от масната тъкан, която може да даде две неща за ГНГ. Това са глицерол и пропионат. Пропионата е един от продуктите на масни киселини с разграждане на масни киселини с нечетен брой въглеродни атоми. Така, проблема на глюконеогенезата е да се заобиколят трите необратими реакции на гликолиза, които са хексокиназна, фосфофруктокиназа 1 и пируваткиназна. Докато първите две, хексокиназна и фосфофруктокиназа 1, се заобикалят с един ензим, то последната, пируваткиназната, изисква малко по-сложна организация. Изисква първо пирувата да влезе в митохондриите. Така че той влиза, има си транспортьор, чрез който той се пренася. След това с ензим пируват карбоксилаза, пируватът се карбоксилира до оксалацетат. Карбоксилазите работят с биотин, така че биотинът е кофактор и винаги се използва източник на енергия АТФ, който се разгражда до АДФ и фосфат. Оксалацетата оттам в различните клетки има различни опции. В някои клетки той се превръща в малат чрез малат дехидрогеназа и кофактор NADH. В други клетки чрез трансаминиране оксалацетатата с САД се превръща в аспартат. А в други клетки чрез фосфоенол пируват карбоксикиназа, която работи с ГТФ, се декарбоксилира и се получава фосфоенол пируват. Само че на нас фосфоенол пирувата ни е нужен за цитозола. Така че всичките тези съединения могат да бъдат изкарани, транспортирани към цитозола и с обратните на посочените реакции да се получи молекулата фосфоенол пируват, която ние целим. По този начин реакцията пируват-фосфоенол пируват е преодоляна и той е получен в цитозола. От тук нататък всички тези реакции на гликолиза могат да продължат в обратна посока, тъй като всички тези ензими са обратими. Така че получават се всичките тези съединения, двете триози и се стига до необратима реакция, която се заобикаля с ензимът фруктозо 1,6 бифосфатаза. Това е всъщност основният регулаторен ензим на глюконеогенеза. След което фруктозо 6 фосфата се превръща в глюкозо 6 фосфат с изомераза, обратима реакция и отново достигаме до необратима реакция при гликолиза. Това е хексокиназната, която се заобикаля с ензима глюкозо 6 фосфатаза. Този ензим се намира само в черен дроб, в бъбриците и също в червата го има. Тоест, това е специфичният ензим, който липсва на повечето места. Всички до тук се намират в много органи,
включително и основния регулаторен. Но този е този, който всъщност липсва в някои органи. Затова 90% от глюконеогенеза се извършва в черен дроб, около 10% се счита, че са бъбриците, но при чернодробни заболявания те могат да поемат и 80% от глюконеогенезата и също червата правят също част, малък капацитет с глюконеогенеза. По отношение на регулацията, тъй като това е обратен път на гликолиза, така че принципно активаторите там са инхибитори тук и обратно, най-мощният алстеричен инхибитор, това е фруктозо 2,6-бифосфата, който е най-мощният алстеричен пък активатор на гликолиза. И също, естествено, съотношението ATF-ADF трябва да бъде достатъчно в полза на ATF, за да може да тръгне глюконеогенеза. Т.е. трябва да имаме доставчик на енергия, тъй като това е анаболитен процес. И естествено хормоналната регулация. Глюконеогенезата се активира от глюкагон в черния дроб. Това е хормонът на черния дроб. Представих ви глюконеогенеза.